На 28 септември Академичният съвет на Пловдивския университет Паисий Хилендарски избра доцент доктор Христо Пълнов за университетски омбудсман. Сега той е наш гост. Здравейте, честито! Здравейте, благодаря! Всъщност, вие се оказва, че сте първия университетски омбудсман в Пловдив. Нали така? Няма друго висше учебно заведение с омбудсман, което... Така, по едно интересно стечение на обстоятелствата, това е факт. Така е в Пловдивския университет. За пръв път има университетски омбудсман и за пръв път има такъв изобщо в пловдивските висши училища. В страната има обаче, в Софийския, в Великотърновския университет, успяхте ли да се свържете с вашите колеги? Мислите ли въобще да се свържете с тях за обмяна на опит, да го кажем? Аз вече направих няколко крачки в тази насока. Така поддържам с колегите от Софийския университет връзка. Така интересен факт е, че там всъщност няколко мандата подред вече омбудсман на Софийския университет е представител на юридическия факултет. Преди време беше професор Костов, сега е професор Валентина Попова. Аз ги познавам и двамата. Вие сте представител на юридическия. Да, в случая аз съм представител на юридическия факултет. Номинацията ми беше направена от юридическия факултет и от факултета по математика и информатика. Добре, каква е реално необходимостта от омбудсман на висше учебно заведение? Омбудсманът е една особена институция. Да. Защо го казвам? Защото той не е просто едно бюро жалби, в което хора, които имат някакви проблеми или някакви конфликти, могат да внесат свой сигнал или свое оплакване. А какво е? То е нещо много повече. То е институция, която спомага, която подкрепя, която се застъпва за правата на цялата академична общност. Един университет е един сложен конгломерат от отношения. Това са отношения между студентите, между студенти и преподаватели, между преподаватели и администрация, между служителите на администрацията вътре в университета. Университета има свои структури, освен в случая Пловдивския университет има и два филиала в Кърджали, в Смолен. Да. Изобщо това е една много сложна организация, която извършва редица административни дейности, не малко на брой. И всъщност тук основната роля на университетския омбудсман е той да посредничи, да се застъпва, когато възникнат евентуално някакви конфликти в този тип отношения. Това е едната част от дейността, която би следвало да се извършва, но и още нещо. Той може да играе превантивна, проактивна роля. В смисъл, че може да посочва добри практики. Може да внася предложения, да внася препоръки. И когато се види, че има някакъв добър модел на управление, той може да го предложи на съответните университетски ръководства или съответно на факултетните ръководства и този модел да бъде внедрен. Добре, само с вътрешни спорове, проблеми ли ще се занимава омбудсмана? Основно това е предназначението на фигурата на обществения, на университетския омбудсман, но възможно е да има и някакви сигнали, които постъпват от външни граждани, които също биха могли да бъдат отнесени към университетския омбудсман. Сега много е важно да кажа и нещо друго, че тъй като това е една дейност, която все пак е малко по-различна от досега съществуващите, много важно нещо е да има правила за работата. Тех му ще да попитам какви са механизмите всъщност да въздействате, да помагате за решаването на проблемите. Такива правила в момента се изготвят като проект. Тези правила ще трябва да бъдат одобрени от нашия академичен съвет на Пловдивския университет. Ще има една работна комисия, която ще изготви тези правила. И всъщност тези правила в детайли ще регламентират как, по какъв начин, когато постъпи едно предложение, когато постъпи една жалба или някакъв сигнал, нали, т.е. по какъв ред ще бъде разгледан от университетския омбудсман, какви действия той може да извърши в зависимост от конкретната ситуация. Всичко това ще бъде детайлно разписано. Защо може би трябва да има и някакъв ангажимент от страна на ръководството на университета да съдейства на омбудсмана. Разбира се, то това е всъщност и така неговата роля. Той да комуникира с ръководството на университета на ниво университет, надолу на ниво факултети, т.е. декани. И по този начин, когато има някакъв конфликт, някакъв проблем или пък някакво предложение за подобряване работата на администрацията, на учебния процес, нали, те да бъдат сигнализирани, да бъдат уведомени. И със средствата на убеждението, със средствата на
въздействието, нали, с позиция, биха могли да се случат много и добри неща. Аз и мисля, че е хубаво да показва университетският омбудсман и добрите примери. Защото много хубави неща се случват и така някак си остават незабелязани понякога. Ако очаквате да бъде по-активно от подаване на сигнали, говорим, студентите, преподавателите, администрацията? Това е много така коректен въпрос. Аз и мисля, че всички всъщност могат да бъдат активни. Предполагам, че в началото, както обикновено, студентите може би ще бъдат малко по-активни. Даже така има вече студенти, които неформално се свързаха с мен и започнаха да ми поставят някакви въпроси. А значи вече има сигнали, един вид сигнали. Неофициално мога да кажа, да, тъй като аз съм от няколко дни в тази позиция буквално и все още така трябва да се ситуирам, нали, в тази позиция, но така си позволявам, нали, на този етап да им отговарям неофициално и неформално, до толкова доколкото имам тази възможност. А когато вече така уредим и с правила работата, тогава вече нещата ще се канализират, нали, и ще тръгнат работите много по-така в един по-засилено темпо и си мисля, че ще има поводи пак да се срещаме и да, така, да разговаряме. Да, с удоволствие отново сте поканени да ни гостувате, когато вече има повече сигнали, може да коментираме конкретни проблеми, пък ако може и ние да се действаме за тяхното решаване. Благодаря ви и успех в начинанието.